Здравейте, колеги! Добре дошли в канала Хладни оръжия Шумен. Днес искам да ви покажа малко покупки, които сме направили. В Шумен откриха Практихер и отидахме, имаше на промоция ето този ъглов шлайф Bosch. Маничък. Компактен за оформяне на остриенцата, така както каза колегата. С забавени вибрации, абсолютно оригинален. Така, фокусира камерата от унгарския Bosch, но всичко е уникално, добре. Това е едната покупка, която направим. Значи цената на инструментчето е 75 лева, машината е с метален корпус. Сложили сме тук приставка на райдър за шкорение. И колегата реши, че трябва да си купи шлайфче. Другия инструменти, който взехме, е този шмиргел с лентов шлайф на Rider Pro. Професионален или полупрофесионален, но двете беше. Сега много полезен инструмент, колеги, е това нещо. Ако имате възможност да си купите. Значи тук си има поставчици. Повечето има. Тук има поставчици. Инструментът е уникален. Предполагам се прозорчета сме ги затегнали. Много добър инструмент наистина. Масивен корпус, 8 кг тежи. Те нали се водят такива български. И това в момента направих с момента, колеги, за 15 минути на него. Този ловен нож, голям отиваш към голям ловен нож. По средата е, значи, това е дрян, по средата има кожа между дряна, това е рог, еленски рог и това е пак дрян. Това е за един клиент от Нови пазар, май беше човека. И това са покупките. Сега може да демонстрираме как работят машините. Колега, включи шлайфчето, е там е разклонителче. Значи, включи го, колега. Да. Те работи шлайфчето. Но 12 000 оборотени. Колко вата беше, бе, колега? 700. 700 вата е. Те работи шлайфчето. Колега, да включиш шмиргелчето. Да, ще му... Ти си токаджия, колега, да. Я надигни стола само да мине кабел там. Стола надигни. Токаджи сме днеска, колеги. Те работи шмиргелчето. Сега колегите шкурка малко удря. Тук сме купил няколко шкурки. Размерите с около 2-3 мм по-дългичка. Аз ще го правя. Това са шкурките. Колеги, много добър инструмент, наистина. Цената на този красавец е 99,99 мисля, че беше. В OLX ги има по около 300, нали, те са малко по-мощни, но това е достатъчно абсолютно, както виждате, какво прави на оформянето. Предполагам, с коса може да прави. И така, скоро, колеги.